И в контекста по темата изкуствен интелект в бизнеса, аз винаги съм супер развълнуван, когато ми предстои да ви споделя нещо наистина парещо. А това, което ще направя днеска, е именно да ви разкажа за това как да обучаваме Claude Cowork по най-новият начин. Когато говорим за skills, така наречените skills или в превод на български инструкции, защото те това означават, е много важно да запомним следното нещо. Когато ние даваме някакви инструкции на Claude да изпълнява, той ги запазва. И при повторно извикване на подобни задачи или повтарящи се такива, Claude вече знае какво е правил преди, именно с помощта на тези skills, на тези инструкции. Един път той си създава такива инструкции, когато работи по дадени задачи, и втори път ние може да му подаваме вече предварително, т.е. преди да започне задачата, такива инструкции или skills. Затова те имат способността да бъдат и прехвърлени помежду ни като файлчета, като текстови файлове. Най-новото обаче, което се появи и което буквално на няколко дена, е начинът, който Claude даде като възможност на нас ние да записваме скилсове, инструкции в реално време с помощта на видео. Как се случват нещата, веднага ви показвам. Това, което трябва да направим е следното. Cowork инсталиран стационарно, т.е. на вашия компютър, а не през веб браузър. И той се отваря по този начин, а именно като отделен самостоятелен софтуер. Трите основни режима: стандартният чатбокс на Claude, Code, който основно се използва за програмиране и настройване на по-сериозни задачи. И ето тук отдолу имаме в ляво режима дизайн, който с него пък прототипизираме, правим анимации и така нататък. За него ще посветя отделно видео, в което така доста подробно ще ви илюстрирам всичките му инструменти и какво може той да прави. А сега се съсредоточаваме в стандартния чатбокс и тук отдясно имаме два режима: чат и Cowork. Минаваме в режим Cowork, а за тези от вас, които не знаят каква е разликата, Cowork има способността да излиза от браузъра, т.е. от софтуера, именно Claude, и да върши неща локално на нашия компютър. Разбира се, трябва да го контролираме, в противен случай ще свърши поразии. Примерно може да изтрие някакви неща, добрият вариант е да ги подреди. И така по тази логика може да му делегираме множество локални задачи, свързани с наши проекти, файлове и като цяло операции, които излизат от правомощията на самият браузър. А за целта, вие знаете, че когато използваме Claude за дадени задачи, той си запазва изпълнението като памет и тази памет в съответствие я използва за следващите задачи с подобно съдържание, като си вика съдържанието на това, което е свършил, т.е. неговата памет под формата на skills или така наречените инструкции на български. Реално погледнато, ние може преди стартиране на дадена задача да му зададем инструкции, т.е. да му подадем skills, и именно точно заради това имаме възможността да си споделяме помежду си въпросните skills под формата на текстови файлчета. Когато ние интегрираме преди стартиране на задача, както вече ви казах, съответния скил или инструкция за изпълнението, той вече много добре знае, той е калибриран с този скил и знае точно какво трябва да свърши. Именно това е една от най-големите, бих казал, позитивни страни на работата с Claude и неговите скилсове. Защото когато, примерно, си представим, че може да подредиме редица от агенти, които изпълняват различни функции или притежаващи различни скилсове, то ние може да създадем една цялостна екосистема за извършване на комплексни оперативни действия. Но да се върнем все пак на темата на днешното видео, а именно възпитаването или създаването на такива скилсове чрез видео на живо, инструктаж от наша страна. Натискаме плюсчето и при Mac версиите
като този, който аз ползвам, в момента имаме изведено директно тук при Windows потребителите, за жалост го няма и тази функция трябва да се стартира като скил, т.е. като отделен инструктаж. Но при Mac юзерите като мене имаме изведено ето това бутонче Record a Skill и когато го активираме, той ни казва, то сега започва да записва всичко, включва и микрофончето, защото докато записваме, ние му обясняваме какво правим. И по пътя на логиката, това, което може да направим е да запишем редица инструктажи за рутинни операции, примерно да отвори, да напише имейл и да го адресира към кой си в отговор на дадено запитване. Това е примерно една примерна автоматизация, на която ние може да го обучим. Друго нещо, което е подготовката на постове в социалните мрежи. Трето нещо би било отговор или репликиране на коментари върху дадени постове. Всичкото това нещо ние може да го възпитаме именно чрез такъв един запис. Дори и можем да го научим той да ни поръчва пица. Как става това нещо? Натискаме бутона Record и веднага влизаме в някой браузър, който ползваме. В случая, докато аз говоря, той си ме слуша и записва. Така че, може да му кажем, създаваме нов имейл, когато получа такъв като отговор, на който аз трябва да отговоря с съответния текст. И ние диктуваме примерното съдържание. Това е, пак казвам, при зададен вход на имейл, ние да му настроим отговор с определено съдържание. Сега, това нещо е много ограничено като функция, защото тук не присъства аналитичната част на изкуствения интелект. Нещо, което може да се отведе на по-високо ниво като автоматизация. Но това, което ви дадах също като пример е, примерно ако отворим някои от социалните мрежи, като Facebook, и пак повтарям, аз докато отварям и ви показвам и си говоря, той записва и слуша в момента какво правя. Така че аз мога да създам пост или видео или каквото искаме със съответния текст. Текст за пост и натискам Next. По този начин каквото правя, той го записва, след което като приключи натискам бутона Done. Следва преработка, в случая с 104 стъпки, т.е. трябва му някакво технологично време да превърне записаното в аналитичен текст или да го дискрибитира, което означава да свали цялата информация в текстова форма и на базата на нея той да извърши анализ за това какво трябва да прави. И в последствие да го превърне в скил, защото този инструмент той е така създаден, че целта му е в крайна сметка да създаде именно инструктаж на базата на това, което ние сме записали, сме му подали като видео. Реално погледнато ние може да буквално да вкараме каквото и да е видео и да му кажем извлечи, анализирай това видео и на базата на съдържанието му си изгради скил, т.е. инструктаж за действие. И ето той веднага ме пита на база на това, което е видял от записа ми, какво искаш от мен да направя. Да създавам постове в социалните мрежи или да създавам някакви способности свързани с email reply или да прави и двете отделно. Ние може да му кажем направи двете отделно. И той в момента точно това нещо съставя си скил. Нещо, което мануално по принцип ние може също да направим от менюто Customize в ляво. Влизаме в подменю Skills и оттам Create Skills и му даваме инструктаж. Интересното е, че с помощта на агентите си Claude е достатъчно интелигентен, когато ние поискаме от него, например, създай ми скил за генериране на viral видео съдържание за Instagram и YouTube, например. Само под такъв един промпт, издиктуван в рамките на едно изречение, на него му е достатъчно той да анализира какви точно техники са му необходими, да ги събере, да ги подреди, да ги структурира и да ги оформи под формата на скил. От нас зависи след това дали ние ще ги прилагаме или нещо ще добавяме или ще изваждаме. Ето това е красотата на
инструкциите, които се подават под формата на скилсове в Claude, защото те съдържат един много богат инструктаж, който дава много ясни и точни указания. И реално погледнато, когато ние работим с един такъв сериозен набор от инструкции, ние спестим първо страшно много време, второ той много целенасочено, бързо и бих казал икономично извършва доста комплексни операции. И така в рамките на вече 2 минути ето току-що създаде двата скилса. Ето го горния за Facebook и втория за имейл. И ако аз натисна бутона Save Skill, вече той влиза в паметта на Claude и тези MD файлове, които генерира в дясно, влизат в неговата памет като един успешен инструктаж. За повече подобно съдържание, за повече полезни техники, свързани с изкуствен интелект и най-вече интегрираното му в бизнес процеси, следете канала, абонирайте се и когато имате въпроси, може да ги задавате отдолу под видеото, аз винаги ще реагирам. Така че благодаря за гледането, до следващия епизод.